европейския конкурс за направата на филм, който е на екотема за енергийна ефективност, възобновяеми енергийни източници и устойчиво развитие. Сега ще си говорим за това с Цветослава Цонева, която ни е гостувала всъщност съвсем скоро. Тя е координатор на екопроекти. Цвети, разкажи ни, тъй като за мен лично е малко объркано, кое е проект от кое. Става въпрос, че най-важното, което трябва да знаем, че това е европейски проект, който цели да промотира енергийните, възобновяемите енергийни източници, устойчивото развитие и така нататък. Но кажи ни повече за този проект, за това видео. Проектът се казва Energy Supply, финансиране от програмата за транснационално сътрудничество за Югоизточна Европа. В него участват 11 страни от Югоизточна Европа. Регион. Да, и неговата цел е да подпомогне местната власт в сферата на енергетиката, на възобновяемите източници на енергия, на енергийната ефективност. И това, което имаме като задача да правим по време на проекта, е да организираме такова видео, което да стимулира младите хора, младите професионалисти, особено, или то всъщност е отворено за абсолютно всички, които искат да участват, но... дава шанси на младите хора да се изявят. Да покажат тяхното виждане за това как възприемат света около тях, как искат той да бъде възприеман. Да се промени, може би, какво... към по-добро. Точно така. Това, което е важно всъщност за това състезание, е, че ние имаме желание да дадем на победителя един договор, който да финансира направата на по-голям филм и този филм да бъде представен съответно на много мащабни събития в цяла Европа, включително и по време на конференция в Брюксел, по време на седмицата за устойчиво развитие. Филмът ще бъде финансиран от програмата за транснационално сътрудничество в Югоизточна Европа. Говорим този, който ще бъде всъщност финалният филм, който ще бъде направен на избрания победител от целия регион. Да, всъщност един човек ще получи наградата от всички тези 11 страни, но 20 от първите видеа ще получат специален сертификат. И не само за участие, за това, че са наградени, че са в първите 20. Това, което е важно за самото видео, е, че всяка една държава има територии, които участват в самия проект, и нашето желание е видеята да са свързани с тези територии. За България Нека да говорим по-скоро за териториите. Кои са първо държавите, които участват в този проект? Откъде могат хората да кандидатстват? Значи, държавите са Албания, Босна и Херцеговина, България, Хърватия, Гърция, Румъния, Сърбия, Словакия, Македония, Унгария, Македония и България. 11 страни сме. Самите региони в самата... Нека вече да се концентрираме в България става въпрос. От кои региони може да... Тези, които искат да участват, трябва да са просто граждани на една от тези държави. И това, което ние искаме, е самото видео да е свързано по някакъв начин с териториите във всяка една държава, които всъщност са включени в проекта. В проекта Energy Supply. Да, в проекта Energy Supply. За България тези територии са община Добрич, община Белослав, община Долни Чифлик и област Добрич. Добре, видеята всъщност могат да бъдат предоставяни от 14 октомври до 30 декември. Кажете къде и как става всъщност подбора, кога ще станат известни резултатите? На страницата на проекта Energy Supply, ener-supply.eu, има повече информация за самото състезание. И на български? Да, и това, което е важно, е, че самите видеа минават през YouTube и оттам се качват. Съответно, журито оценява дали те отговарят на критериите и съответно участват в състезанието в последствие. Какви са критериите и да ни разкажеш и няколко думи за журито? Как става подбора? Критериите са да
да е между минута и половина и 3 минути и половина, да е собствена продукция на участниците, като друго важно нещо, което пропуснах да кажа е, че може да се участва и като група в състезанието. Не е задължително един човек да представя. Да, не е задължително един човек да представя видео. Другото, което е... Темата, на която трябва да е най-важното. Енергийна ефективност, възобновяеми източници, устойчиво развитие и въобще екология. Самото видео да е свързано с тази представа на хората. Да. И съответно да е иновативно, но това са основните критерии. Критериите ще разглеждат дали са покрити 5 партньора. Това са в България, Словакия, Македония, Италия. Има още един партньор от България, всъщност, да, 2 от България. Това е като основа. Кой е в случая жури? Хората ли оценяват на YouTube или си има определено жури, което си е от EnerSupply? Основното жури е от EnerSupply, но ще се вземат предвид и вота, оценката през YouTube, включително и във Facebook има страница. И там ще бъдат публикувани видеята, които минават, които са прегледани и минават критериите. И съответно и там ще се вземе предвид оценката на потребителите. Защо е важно да се направи такова видео? Защо съществува изобщо такава идея и чия е идеята? Идеята е на координатора на проекта, Марко Капонигро. Той е от Италия. Идеята е всъщност да се популяризира зелената идея сред младите и да се представи това на по-голяма публика. Да стигне това послание, да стигне до повече хора. Разкажи ни малко повече за самия проект EnerSupply, който всъщност видеята, които държавите от Юго-Източна Европа ще предоставят за конкурса, са част от този проект европейски EnerSupply. Самия проект е почти към своя край. Той ще завърши през март месец. 3-годишен проект е. Някои от нещата, които завършихме до момента са организирането на обучения по възобновяеми източници на енергия. С местната власт в различни държави. Той основно е насочен към местната власт. Организирахме обучение по енергийна ефективност, направихме енергиен одит на общината, на сградата на общината в Долни Чифлик. Помагаме им да направят и енергиен баланс на общината. Това, което в момента правим е изграждане на карти с потенциала на тези територии, какво може да използва местната власт като възобновяеми източници и съответно запознаваме с тях какво могат да правят с тях. Тези карти, които изграждаме, ще бъдат основа и за предпроектни проучвания, които ще бъдат представени съответно на инвеститори и нашата цел е да постигнем едно развитие на тези региони. Много ти благодаря за това участие. Винаги на мен лично ми е много приятно да си говорим на екотеми, макар и не винаги всичко да ни е съвсем ясно. Предполагам, че това е нормално, защото тепърва много ще се говориш, има всякакви проекти, всякакви инициативи, свързани с екотемата, най-общо казано. И се надяваме пак да ни гостуваш скоро, защото това би било един, добър знак за това, че някакви неща в тази насок се случват. Благодаря и аз. Това беше всичко за тази сутрин от Сутрин с BBT. Ще се видим отново утре, точно в 7.